Така че нещо ще съм успял да направя, но всичко останало ми помогна. Аз съм много информация, аз съм много гестена, как да кажа, гестено знание, което си стигна първа ръка. Вижте го, да, факт е полезно, но е това, че ходи неща, защото без сексуален процес. И сега, всъщност най-добрият начин да развивате мисленето си, според мен, като тренираме, като задавате правилни въпроси. Значи, нали, вашето определение на така любопитство, което е родено любопитство, защото вие сте тук, защото е любопитни, какво ще им говорят тия, много ли ще ни занимават, какво искаш ни си подпринем и така нататък. Това е нещо, което вас трябва доста се изпада да виждате нови неща. И всъщност това, което искам от вас, е да започнете да си задавате повече въпроси. Добре, ама аз казвам, защо не мога да се позади чат? Какво ми пречи? И какво би станало, ако сега излезе да носуваме това оферти? И какво би станало, ако утре се опитам да ще тяна на работа с корело и така? Така, то ще пусна, искам да някакъв интересен час. Това е един кръговрат. Време. Проблем, opportunity, change. Нали, значи, първо се появя се проблема, след това този проблем отваря една възможност. Тази възможност всъщност води до промяна, която води до нова. Винаги. Абсолютно винаги до така. Смисли някакви лични ефекти. Какво те ми сега има проблем? Тази вече имам 15 милиона кредита. Скрачвам 15 милиона кредита, обаче сега има проблем. Къде взем това? След това има проблем. След това има проблем. Сега има проблем. Всяко едно решение води до себе си нов цикъл. И това винаги се върти, после с помощта на някаква дадена и всъщност да се запишете цикъл. Точно когато намерите, защото успеете да стигнете отношението и да предизвикате промяната, не си кажете, добре, супер, сега ще не се начина, защото тогава точно не може да видите къде е дошло. Тук имаме една табличка с неща, които можем да правим. Така. О, стига ли? Добре, окей. Окей, мисленето ясно. Смислено, това, което искам да си поставяте, е са ограничения. Какво мога да мисля, какво мога да знам, това е тесто, това не е тесто, това не е тесто, това не е тесто, не е за мен, жената няма да интереса. Това са нещата, които също ви си поставяте като ограничения, да разсъждавате в дадена тема на това ваше. Как ще всъщност идеята тук е да мисли и да мисли да правиш от говорите най-малко инновации и сте абсолютно фри да правите какво искате и да мислите за каквото искате. Това, което можете да правите за много време, е публикаме най-пречен марк, това, което си говорим, задавате въпроси. Задавате въпроси какво? Колко от вас, ако вие, например, Бил Гейтс, бих се пресече, така да ви кажете, е, Бил, то много се кефа това, което правя, чак сега ти как се направи да се кажа. Най-вероятно няма си. В смисъл, аз имам да се кажа. Обаче съм сигурен, че толкова от нас, който го прави, ще бъде приятно изненадан. Виж, така е, какво ти казва, смисъл така и така направи, когато ти също си готин, нали, защото и на него много се пише. Да ми се тази че, ако може, ако може да излезе от много зона си комфорт, ходите да питате хора, ходите да запознавате с хора, да питате за странни въпроси, на странни места, да, ще бъдат хората да ви се закача някакви. Обаче, обаче също така искате да получите някакви готини отговори, които не очаквате от хората, които всъщност ние не сте мислили, че знаят нещо повече. Така че, да, заслужава се иска и да, според мен е пейбов. На мен лично ми се е случвало в Лос-Анджелес бях, бях на гости в едно студио за визуална техника, много голяма, после и разсъждане на кухня. Но когато аз бях там, то беше толкова, то правиха най-лесните филми, дишите до мен се казва. И всъщност си говорих с два шеф на това студио. Трябва от най-сините си говорихме някакви неща, които както в България, аз никога не знам, тук как стояли в вашата толкова хора. И си говорихме, си проявявам някакви съдно мая разума с този човек, който след това си отида да пие кафе с брат Пит, нали? Пък аз си отидам да ям Макдоналдс. Така че, yeah, it fucking happens! Така че трябва да го правите, не се разслуша се, но вие се, ако не се опитате да го правите, няма как да ви слуша на вас. Look for gaps, това е нещо, което след си не трябва да не пропочне да правите, търсите къде се разминават нещата си, за да се остави с вниманието на хората. Това са гепи. Но ми се иска, като кажа, да, да, зависи от да, да, но не стари, може и това се реши, може. Ще направим глобален сайт, ще го напишем и това ще кажа, ще се време и видим, може да се прави друго това. Има решение. Мисля, if you can do it, вие ще бъдете следващия президент на тази държава. Така.
Представете си първи човек, който казва, знаете какво? Ако вършаме на този тон нещо дървен от зад, че после ще се возим. Сигурно си сигур се обидали, като ти глупи си, като ще върши на това тон. Нали? А само се опитайте си да си го представите. Така че асоциацията всъщност са неща, които ви тренират с креативността и може би ще успеете да бъдете нещо много интересно. Дори не искам да знам, какво съм имам предвид филтър, аз ако вече ще го казах, окей, сега това бе се подготвя тук и почнем да го правим и да ви писне и свърши и друго, не свърши времето. Са няколко стотни провокативни слайда, които аз ще писихме една информация, вижте как ти не за мен. Когато с която искам да ви провокирам на мисля на които да ви опитам да ви избавя това, което вие си мислите, че знаете за света и за себе си и за нещата. Като крайния резултат, накрая на тази презентация, всъщност да се плесне, защото така има поне 500 различни дни, точно в които се плесне. Така, това е екшена, това което искам да направите, е за ден, когато ще отиша плюса. И как? Първо нещо, което мога да ви кажа със сигурност, е, че в следващия, както казвам, в следващото столетие, ще имам повече обърване, отколкото сяло да обърва в света. И това нещо само ще се обърва. Тоест, няма света, няма с най-колко да е по-подвижен. Ще става още по-подвижен, още по-неясно, ще толкова революции, ще се събарят на листа, ще има цунами, всичко това ще ни залива на талази с все по-бързо и все по-бързо. Така че, ако си мислиш, че нещата ще се наведат след март месец и вие ще мога да живеете за това, както живеете предния месец, март месец. Няма така, сори. Така, знаете ли, това е така много интересна статистика. При 80 S&P са били директно знак стандарт за курс, това е световен ранкинг стандарт на инвестмент банки и инвестиции. През 85-та година 45 инвестиции са били преценявани от Лоис, 20% от Average, така и са били 35%. 2006-та 3% Лоис, т.е. практически вече нямаме Лоис инвестмент. Нито един инвестмент в момента не мога да наречем Лоис. Колкото и Лоис да ни казват хората, че е. 14% е 75% хайекс. В момента 75% от всички инвестори, това е предишната сега си го повече, 75% от всички инвестиции, които хората правят по света, в каквото и да било, дори в пенсионни фондове, са влог хайекс. Що? Защото няма никакъв начин това да го предвиди. Те не могат знаете какво става към. И както вече казахме, това ще се продължава да слуша. Така, 3000 милиона, което е 3 милиарда човека. И след това, което забраняхме е в момента. И вие се борите между другото след забраняхме. Да, живете по тях, но горе-долу имате по-късно модулации, имате някаква странна здравна система, имате някакво пенсионно осигуряване, имате нещо. Индийци, китайци, азиаци, не знам си. Всички те искат това, което имате, бе. Те искат да живеят вашите къщи, да карат вашите коли, да използват вашите iPad-и и да кърмят обиедите. Ако искате, може да се види неща. Ето, примерно нещо интересно, защото да подкрепя това твърдение. Значи, 2004 година 600 000 инженера са завършили в Китай. 600 000. 350 000 са завършили в Индия. Колко спомена са завършили в Штатите? 10. Добре, малко повече. 70. 600 000 са 70. 2000. И четвърто повече това беше преди 10 години. Така. Чайна в момента, Китай, има 20 градуса, които са повече от 1 милиона кредита. Значи да бирате 200 софта. И са като казахте. Какво случва там? Те са гъг. Нали срещате това, което вие ще мислите, че успеете да говорите на 8 милиона човека, но ние там, което ви смислят и са не сме да се мили, да се ви даде, ама райдер. Така. Гърнен имейл институт е някаква явно много така удобна институция, която издава статистика. За света според тях 35 компании 80 в света са индийски. Повече са индийски. Значи, кога да бидем в света в Индия? Не знам това вече. Може да бъдем много лошо. Така, 25% от Индия's population with highest IQ. Значи, 25% от най-ни повече колко от целия популяция на Съединените щати. Така,
Така. Десетте работи, десетте позиции, работи, как ще кажете, 10 jobs in demand today. Дори не са съществували в екнища. И са никой не знам, че ще работи. Айде сега ми кажете ми. Как точно ние в момента мога да се научим да правим, да работим работа, която още не е измислена. Аз преди 10 години. Значи преди 10 години не се знам никой тия работа, защото няма много е на база на добър, няма много е, примерно, не знам какъв е Acceleration, Fund Investment и така нататък. Защото това ми не е съществува, защото не е така. Това е измислено и сега е топ да научиш. Сега в момента да правиш Facebook кампания, pays off, да видиш твърта, какво бе имаш off, да пишеш статър във вестник. Така, така ще готвим хора за работа, която не съществува, да използват много, които още си изобретени, защото те останат на съответната за свече и решили с други технологиите и да разрешават проблеми, които също не са проблеми. Fucking impossible! За това хората копират в университета, не ходят с него, защото това е waste of time. Няма какво да научите в университета. Това, което ще в университета, няма нищо общо с това, което ще се случи, когато ще купим пазар. Това важи и за хората, които дори не сте студенти. В момента, който ще да се подготвите за нещо, примерно, много ми харесва, ще дадете това на Facebook маркетинг. В момента, който станете добър Facebook маркетинг, това ще бъде outdated, ще има нещо друго. Както, примерно, се случи с Google Advertising. И се случва. Да, кажи. True story. Както казва Фейлера, е най-добрия начин да науча нещо. Питна много се зависи от нас с правен хора, нека за това нека така да кажа, за това дата на комисията. Не, че не беше абсолютно нали, безмислено, но не мисля, че ми казаха нещо, което ми даде някакъв ефект, че ще се трябваше да било това, което учи. Юнивърсити в Шефилд в Солун. Така, Фейсбук, лоши, колко стари власти, ти трябва да ги бежим всеки 6 месеца. Така, Фейсбук има над 500 милиона екстрени юзери на друг път. Колко се стави пис? Ами около 900 доколкото. А, 900, добре, трябва на това. Ма може ли са повече? Значи това изобщо не е верно. Че ако Фейсбук има 500 милиона екстрени юзери, това е по-голямо, това е да отваряш с компинито. Все още е така. Гуд, добре. А